И здравейте хора, в днешното видео ще играем с мой приятел Stumble Guys. Мише, кажи здравей. Здравейте хора! Да се запознава с Михаил. Да. И ще снимаме видео на Stumble Guys. Марк? Прави парти, Михайле. Добре хора. Добре хора, кибой. Михайле! Ое! Айде, говори. Играя. Ама говори на хората, нещо кажи им. Ами ще кажи нещо на хората, бе. Да се абонират, да лайкнат видеото и камбанката да стане жълта. Мише да знаеш, че няма да говоря, ще говоря само на хората, защото телефона ми е лагав. За него го казвам. Добре хора, продължаваме. Окей, бой. Окей, бой. Окей, бой. Аз съм брат някакво суши. Марк. Хора, ако искате, ето казвам се Марк Туба и може да ме инвайтите, ако искате, да. Да, даже ще разказвам. Не съм пуснал да играете. Не се включите. Не се обрати, що да не. Мише, да знаеш на лабиринта, аз ги чупа. Да, знам. Да знам. Само ако не си на някаква, аз ще си направя. Мише, спокойно аз ще ги щупа с... Мише, спокойно аз ще го щупа с обувката ми. Опа. Хора, малко е тъпо, защото ми остава 20% на тъпия телефон. Аре, Миша. Сам Миша не говори с брати, защото се чува на стрима. После Миша като го кача... Миша ще го чупи! Чупи го! Това се ме да успя. Добре. Тук ме така си зле! Хора, се идвам. И хора, върнахме се, сега почваме играта. Миша, дай плей, бе. Значи не играме на блокдаш. На какво? Ок. Първо ще играем на Ваня. Първо ще умре и кой ще спечели. Нали? Окей.
Топчо, не си го направил ти. Топчо. Брат. Леле. Ома. Михайле! Михайле, как му бутна мазничко? Окей, опа. Окей. Брат, Михайле, какво правиш, бе? Тук се ползва точка моето момче, ако не знаеш. Мишел, това, като ни свърши времето, спираме да стримаме, защото надвеличаваме границата на стрима и ще чакаме да излезе и ще се видим. Ейде, давай. Вижте докъде си, бе. Мале, аз съм вече толкова напред. Аз съм те мърдащите се купчетата. И паднах, както винаги. Брат, аз Михайля, аз няма да съм, аз ако не падна. И пак паднах. Аз няма да съм си аз, ако не падна. Може би спусна. Окей, полетам. Ох, майчице. Опа, скок. Аз съм Мишо вече на тези бомбичките. Ау! Умрех. Ау! От тук. Фак! Мишо, ти къде си, бе? Аз ще гледам. Охо! Ти къде си? Аз къде съм? Аз съм това, където постоянно умирах на уния трамплините. Еми там, къде на уния трамплините, къде постоянно умирах. Опа. Рай. Цай. Така. Мише, почти съм на финиша. Аз съм на последното такова, на последните неща. Аз съм стигал до там, обаче... Нали това как ме стреля. Обаче не знам сега по кой път да мина. Аре, по този ще мина. По този път ще мина. Ало, моля. Вижте, че къде си обува. Аз ще гледам тук от високо. Оле, ти още на мостчето ли си? Аз тук се поскачам. Пак умря. Не умря, бе, жив си. Аз тук ще гледам. После като видиш на лайфа както откъдето гледам, просто ще стане лошо. Аре, Мише, почти. Давай, Мише, аз тук се подскачам. Давай, Мише. Хора, съжалявам, затворих на моя приятел. Опа, без да искам. Аз провалих така играта. Михали, ще ми говориш ли? Окей, така. Михали, не мога да се... Тук, брат, просто да гледам от един трамплин. Как? Не, вече не съм. Аре, бе, Мише, още не може да го минеш това. Аз тук... Моля! Оле, Мише, мале. Не, умрях.
то помиша. Ще снимахте след 5 минути, спираме стрима, защото... Аре, давай, Мише. Брат, Михале, къде си? Още те виждам как си. Аз съм просто накрая. О, не, Миша, аз отказвам, бе. След това като свърши... Хора, ако искате да ме видите, аз сега така стримам. Просто, Миша, после на стрима, просто с телефона държа така и говоря с теб. Просто толкова тъпо, че... Еми да. Добре, хора, Миша, искаш ли да кажеш за последно, какво ще кажеш на хората? Изчакай малко, давай. И да се обучи. Дай пак от начало, че... Дай пак от начало. Кой искаш от начало, брат? Кажи го пак от начало, давай, 3-2-1, бързо. Хора, довиждане и до другото видео, може би, ако участвам в него. И да се абонирате, да лайкнете това видео и към банката да стане жълта. И довиждане от мен. Чао хора, до скоро, чао.